Наближава Никол ден, за това ще ви предложа нещо рибно, но различно от пълнен шаран. Трябват ми няколко палачинки, които вече съм приготвила. Ето такъв кускус ще ползвам. Накиснал го за 10 на минути в гореща вода с дивисил, куркума, естрагон и сол. Зеленчуци избрах ги цветни, за да е шарена плънката, и сьомга. Нарязвам зеленчуците на много ситно. Ако обичате лук, може да нарежете бялата част. Перата ще ми трябват после. Слагам мазнина в тигана. Първо изсипвам гъбите, посолявам и задушавам. Прибавям морковите и отново капака. На чушките им трябва най-малко време, за това са последни. Разбърквам, слагам сол и пак задушавам. Изсипвам ги при кускуса и сьомгата доплува при тях. Разбърквам всичко. Ето защо са ми перата на лука. Пускам ги набързо във вряла вода, за да омекнат. Сега слагам от плънката по средата на палачинката. Събирам и връзвам с лука. И така всички палачинки. Иде ред на хапките. Имам чудесен домашен хляб от Лимец. Оставям рецепта в описанието. Ще трябват още лимон, магданоз, каперси, мариновани миди. Първо режа хляба, намазвам с масло и правя хапки. Подреждам в чиния. Нарязвам лимона на филийки, после на парченца. Слагам върху хапките. След това са мидите, после каперси и магданоз. Остана ми плънка от бухчичките и правя канапе. Финал. Сервирам нещо рибно, но различно за Никол ден. А и не само. Пълната рецепта и още идеи ще намерите в моя YouTube канал Радост кухнята. Хапвайте с радост и наслада!